Здравейте! Аз съм Емил Милков, а вие сте с Национален спортен клуб Олимп. Днес ще отговоря на въпроса какво трябва да знаем при избора на треньор по плуване. На първо място трябва да проверим неговата квалификация. В днешно време 50% от треньорите по плувните басейни са неквалифицирани, т.е. те нямат нужните знания да научат децата ви да плуват правилно. А ако те не плуват правилно, и смисълът от най-доброто средство за физическо възпитание и спорт, а именно плуването, се губи. На второ място, вижте начина му на работа по време на часа. Вижте, има ли подготвителна, основна, заключителна част. Има ли организация, дисциплина, контрол над групата. Има ли постоянен напредък. Ако нещо липсва, значи нещо не е наред. На трето място, обърнете внимание на визията на вашия треньор. Вижте го как изглежда. Вижте какъв му е подхода. Вижте как се изразява. Трябва да знаете, че той влияе много върху възпитанието, развитието и бъдещето на вашите деца. И на четвърто място, предимство е, ако треньора по плуване е бивш пловец или състезател. Това означава, че той във всеки един момент ще знае много добре как вашите деца се чувстват във водата.